Днес всеки знае, че Пловдив ще бъде европейска столица на културата през 2019. Но как всъщност се стигна до това решение и какво изобщо представлява този проект? Европейска столица на културата не е това да покажеш това, което имаш, а да покажеш това, за което мечтаеш. Да покажеш потенциала на града и това, че имаш компетенции, имаш мисъл, как да развиеш този потенциал на града. Европейска столица на културата е невероятен успех за всеки един град, който обаче след това е свързан с една отговорност, наистина да се възползваш от този успех. Защото сам по себе си има и пример за неуспешни столици на културата, разбира се. В кандидатстването бяха замесени десетки хора. Някои включили се от самото начало до успешния край, други участвали в различни етапи от кандидатстването, но всички оставили част от себе си за постигането на победата. Да, всеки един проект, всяка една платформа и клъстър, ние сме го мислили с идеята да има трайни ефекти върху Пловдив. Не само трайни, като казвам, нямам предвид само да се построи нещо, например, със сигурност не, но и изобщо да се промени начина на мислене, възприемането на култура и изкуство, включването на гражданите, както и, разбира се, изграждането на капацитет. И разбира се, пак, моментите, които хората, които са били ангажирани в процеса на изготвяне на кандидатурата, няма да забравят се, отново презентацията, посещението на журито и онзи мир, който всички изтръпнахме, когато обявиха името на Пловдив. В дните около официалното обявяване на града за Европейска столица на културата през 2019 от Съвета на Европейския съюз, се срещнахме с част от тях, тези, които обикновено остават зад кадър и извън светлината на прожекторите, за да разберем интересни, важни и някои просто забавни детайли от кандидатстването и победата ни. Победа, която не значи само, че Пловдив има богато културно наследство, история и настояще, а че Пловдив има и огромен потенциал за бъдещето, и голямо желание да става все по-добър град с усилията на всички хора заедно. Lingua Mundi, модерното езиково училище. Ето как Гогови, Могови, Петер, ще съм ги планирал тези агенти. Ако се разровим в интернет или в други формални източници, ще видим, че началото на Пловдив Европейска столица на културата е през 2011 година с учредяването на едноименната фундация. Истинското начало обаче е малко по-рано, през 2009 година. Тогава Емил Мирчиев, човекът, който държи най-стария център за съвременно изкуство у нас, Баня Старинна, събира една група от хора, с които да работи по идеята за това Пловдив да стане Европейска столица на културата. По-нощо от 2009 година, когато на това место, където е в офиса на Сдружение изкуство ДЕС, на едно заседание взехме решение да активираме малко така града и да почнем да правим различни срещи за така с неправителствения сектор, малко да го запознаем и да го активираме в посока Пловдив Европейска столица на културата. И тук по това време беше Яко Крачев, културен менеджер в програмата на фондация Робърт Бош, където ние двамата, конкретно с него, физически се взехме наистина да почнем да работим конкретно за тази идея. И така, той ни познаваше общо взето сцената, тогава беше все още нов. И аз започнах по някакъв начин да си мисля по какъв начин може да направи някакъв инициативен комитет. И идеята беше да поканим представители на различни сектори, т.е. да има една балансираност и хора общо взето, които имат отношения, пряко свързани или не пряко свързани с културата. И така че направихме така един сборен екип, в който бяха Виктор Бойчев, Деси Шманова и Мариана Чулакова. Първият човек, който спомена за Европейска столица на културата, беше Яко Прачек. От това време той беше лектор на фондация Робърт Бош в Пловдив. Яко заедно с Емил Мирашчиев, Деси Шишманова, Виктор Бойчев и аз се събирахме в продължение на, може би, една година
и започнахме да търсим информация за Европейска столица на културата, какъв е този проект, колко пъти се е случвал, какви са правилата на играта, какви са първите стъпки. Изобщо започнахме да мислим как трябва да подходим, нали, към този проект. Чисто гражданска инициатива, така да го кажа. Малко по-късно към нас се присъединиха Александър Секулов и Анастас Бадев, Валери Кьорленски, Венка Калинкова. Почетният консул на Федерална република Германия, доктор Мариана Чолакова, е един от хората, които са част от фондацията от самото и начало. Повече от година ние сме работили абсолютно, как да кажа, без каквато и да е структура. Резултатът от нашия труд беше една много дебела папка, в която така с разделители бяхме описали проекта, от наша гледна точка първи стъпки, възможни юридически регистрации, подходи. И разбира се, най-важното, защото всичко друго е форма, малко или много, какви са онези съдържания, които ще ни направят безспорен фаворит за Европейска столица на култура. Част от първия управителен съвет, оформен през 2011 година, е и журналистът и театрален критик Пенка Калинкова. 2010 започна с едни позвонявания на Емил Мирачиев и когато се срещнем някъде случайно, пак да кажа, дай да се събираме да правим нещо. Трябва да участваме, Пловдив трябва да участва в надпреварата за културна столица. И тогава казах, емо, нямаме малко голям шанс. Първите пъти бях доста скептично настроен, но той беше много настоятелен. И фактически в края на 2010-та той успя да направи една среща в драматичния театър. Те успяха да поканят доста хора в голямата зала, големия салон на драматичния театър. И първата среща преди тогавашният кмет Славчо Атанасов да се усети и да ни покани една група при него в заседателната зала на община Пловдив, беше така. Още при първата среща, където бяха поканени в актовата зала на община Пловдив най-различни хора, около 60-70 души, се появиха различни мнения. Едни бяхме, общо взето имаше много скептични мнения. Невъзможно, нямаме шансове, София ще бъде. Какво? Тук в Пловдив всичко е замряло. След 1999 година нищо особено не се случва. Напротив, западат културните институции. Нещата бяха 50-50. Една половината бяхме оптимисти, половината негативно гледахме на... ако не негативно, то скептично. Точната дума е скептично. Нека да кажем какво е Европейска столица на културата. Имаше време преди 5 години, когато различни хора в този град, които бяха фактори, всъщност когато ставаше дума за Европейска столица на културата и се повтаряше една и съща мантра. Ние с нашата археология, ние и така и така. И аз няколко пъти се опитах да кажа, вижте, това е наистина така, но... Ние сме направили една снимка на нашия град и казваме, ние искаме повече за този град. Ние слагаме още по-висока летва. Ние искаме и Европейска столица на културата не е това да покажеш това, което имаш, а да покажеш това, за което мечтаеш. Да покажеш потенциала на града и това, че имаш компетенции, имаш мисъл как да развиеш този потенциал на града. И как си представяш нашия град? Не само през 2019, а какво устойчиво ще остане след 2019? Затова в началото направихме така доста срещи с неправителствения сектор, където обяснихме тези възможности. Една среща беше в драматичния театър, другата среща, която направихме, беше в етнографския музей с... Тогава бяхме поканили Ханс Дитрих Шмидт, който впоследствие стана и консултант на проекта. Той тогава много добре и така мотивирано аргументира защо Пловдив наистина трябва да се кандидатира, то самостоятелно, защото много дебати се люшкаха и някакси бяха, доста от хората бяха да кандидатстваме заедно с София, но той така много яко застана, когато това е пълен абсурд, нали, да се кандидатства с някой друг град и наистина трябва да застанем с гордост, а не да
някакси провинциално да си да имаме някакви комплекси, че няма наистина да можем да се справим с тази кандидатура. По това време, пък в началото на годината, тогава заместник кмет беше Петя Гогова, Ело Мирещиев доведе по своите си канали и връзки за първ път Ханс Дитрих Шмидт в Пловдив и направи една среща, представяне на него и на програмата, с която са спечелили есенния областта Рур като Европейска столица на културата 2010. Значи това е много пресно. Приключила е за тях европейската, да, и той идва и вече споделя опит. И мен ми направи впечатление и аз много го харесах от първи път, защото от една страна той е немец, но той е театрал, професор по театрална история. На мен това ми е близко, той притежава една много широка култура. И поведенчески той не се държи като немец, той не е скован. Той е артистичен, без да е евтин. Той е... има така свободата на излагане на мисълта и поведенческите реакции на човек, който е много наясно със себе си и с това, което прави. И те прожектираха един филм, тогава за Есен и за Рур. И аз много се впечатлих, признавам. Не бяхме много хората в долния хаят на Етнографския музей, но бяхме хора, които като Фратев, архитект Хубена Салджиева, други, и Петя Гогова, вероятно тя се впечатлила, защото след това бяха направени стъпки. Тя да се срещне с него допълнително. Някакви контакти се набелязаха, някакъв предварителен разговор, че той би могъл да консултира Пловдив. Споменатият първи управител на съвет се състои от 7 души. Един от тях е Александър Секулов, поет, писател, драматург. Той е част от хората, които натрупаха опит през 99-та година, когато Пловдив бе домакин на Европейски месец на културата. Една подобна, но доста по-различна инициатива. С натрупания си опит Александър Секулов предупреди за опасността от политическа намеса. И си спомням, че имаше една среща в Общинския съвет, на който всички политически сили и мъдри бяха, всички не си спомням. Но, може би всички, подписаха политически меморандум, че това нещо излиза извън сферата на политическата борба и противопоставяне. Което за Пловдив си е жива революция, особено в областта на културата, често пъти е използван за размен на монета. Говорейки за политическата подкрепа, това е един много тънък момент, който се забляза и в много от европейски столици на културата, за това по какъв начин политиката може да направи достатъчно балансиран подход и то дистанциран към културното съдържание на проекта. Именно много от европейски столици на културата са издънвани именно в тази посока и се надявам все пак нашите политици да осъзнаят колко важно е това нещо, защото винаги между политици и творци винаги е имало проблем. Други виждаме и в последно време какво се случва в страната. Именно това е, защото все пак творците държат много на качеството и на съдържанието и на високата художествена стойност, докато политика повече се интересува от количество. Въпреки че политическите сили си бяха подписали споразумение, това не пречеше на всеки, който се чувства някак сентиментално привързан към културата на Пловдив, да излезе и грамотевично да нацепи някакви изключителни глупости. Така се коментираше бюджета на фондацията, така се коментираха назначенията. Не крием, че на двата конкурса, които проведахме за изпълнителен директор, не се намери подходящия човек и не се намери подходящия човек, защото след това се наложи да се махат тези хора. Махането също не мина лесно и не мина безболезнено, защото всеки човек си има достоинство и той се брани и аргументирано това да създава много шум в системата. LanguageBox.bg. Learn English online.